Аз съм Елена Георгиева и съм професор по молекулярна биология, генетика и епигенетика към Българска академия на науките. Освен това съм много активен комуникатор на науката и се интересувам от въпроси, които касаят обществото във връзка с научните проблеми и задачи, които стоят пред нас. В този проект конкретно, благодарение на поканата на Димитър Узунов и разбира се на доцент Влади Божилов, съм част от научният екип, който трябва да консултира, да участва в създаването на представление на базата на научни факти, което представление да бъде с една много оригинална цел, именно комуникация на наука по артистичен начин, която да достигне до повече хора, да бъде разбрана, да бъде приета, да бъде усетена като абсолютно човешки израз на чувства, емоции, наука, факти, страстта към науката, страстта да бъде комуникирана на достъпен език. Вярата, че една елитарна наука не може да бъде истински силна за обществото, ако не бъде комуникирана правилно. И разбира се, вярата ми в думите на Айнщайн, който казва, че ако не може нещо, което е много сложно да бъде обяснено с прости думи, значи ученият не си разбира материята. Аз мисля, че ползите са в двете посоки. Първо, разбира се, ще започна с ползите за това какво аз взимам като учен. Различните изразни средства, свободата да се изразяваш, различните колаборации, начини за комуникиране на тази сериозна наука. Това е изключително голяма добавена стойност за мен, особено по време на този Summer School, който сме в момента. Така излязох много сериозно от зоната си на комфорт, много приятно, което ми хареса, защото дори пях сред хора, правих различни представления на идеи, което много ми хареса и ще го използвам и в комуникацията на науката, защо не е в ежедневната практика в лабораторията, разбира се. Доколкото така усещам за артистите, които ми задават много интересни въпроси за силата на науката, за това какво е човешко в науката, доколко тя има смисъл за обществото, виждам другата добавена стойност на проекта, която пък на тях им дава много голяма задълбоченост в това и увереност в силата на науката, в силата на научните факти и разбира се зад човешкото, което стои зад тези факти, защото учените сме хора, нас ни движат същите емоции, чувства и действия, каквито движат и останалите хора, които не са учени и не са специалисти в нашата област. Така че тази връзка много ми харесва. Много неща мога да добавя. Аз предполагам, че в хода на проекта ще се добавят още много слоеве информация, слоеве интеракция, слоеве представления, които ще надграждат нашата колаборация и връзка с артистичния свят. Защото пак казвам, науката е изкуство, науката е живот. И когато тези неща бъдат комуникирани по красив, артистичен и приятен за публиката начин, добавената стойност е огромна и за двете страни.